Здравейте всички, аз съм GamerBoss Добро, върнах се. Сега ще правя ревю на ето този сървър, но това ще е след малко, защото първо имам малко работа и след това ще продължа видеото си. Здравейте хора, оказа се, че сега няма да можем да правим ревю на онзи сървър, но измислях нещо интересно. Който обича коли, сигурно ще се зарадва на това, а някак сигурно много ще се натъжат за колите. Така, както видите, ще стартираме едно нещо, но няма да ви кажа какво е. Делитнах сега. И ще караме хомтата, защото няма бърза друга, когато е тъпо. Ето е яко. Сега ще видим. О, там пак така направим. Много малко така. И вижте внимателно колата. Това не ти дава после на. Вижте, тук трябва да трушим. Сега се телепортираме до спайна, делитаме си хонда да си купуваме нова. Още 4000 вече ще може да си купуваме. Какво това я? Скион. Ще ми дава повече. Бум! Бъдете! Кена, срещу фокуса. Да си хилбита фок. Бум! Добегай се! Не! Ето! Нагоре, нагоре, нагоре. Ходеме! Оф, сега ще има да чакам, но няма да чакам каквото друго. Не. Е, това ще ви е класиката, хора. Гледайте. Сега ще видите аз как това, да. О, мога. И това да заловите тук. 4000 пари. Вижте как много бъде. И аз сега качвам. Аз нямах. Как сме? О, какво ето ти ги размазва. Леле, майко. Горките коли. Аз ще си купя новата кола. Citroen. Скион. После за джип ще се бе. Давай тъп скион, по-бързо е този да сладане с духа бе. О мага, тъп скион. О, не! No. Тън, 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 тън. Тън, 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 тън. Ясно, да, не знам ти. Расти много класно и там. О!
Отваряме си машината. Идем на спана. О май гад. О май, о май, о май, о май гад. Аз къде съм? На 2000. Офис 33. О, да, това много ще ми хареса. Уй. Гледайте сега. О май гад. О май. Внимателно. О май гад, точно. Докоснахме и ни се разби плата. И сега може да останахме без крака. Без крака сме, хора. Без крака сме. What, brand? Телепорт to spawn. И оставаме без крака. Аз лагвам по земята. Аз лагвам по земята. И това е за виповете хора. Аз как мога да се навик, защото стават много. След когато аз стига там. Сега тя е ето е за випове. Изправите се. О, души яко ми яко. Не мога да скачам, не мога да скачам това. Нека да направим това. Ще се ресетна героя, защото ма се обясня. Ти е никъде. О, глица! О, бога. И така се сразва кола качествено. Леле. Сега разбирам какво име на всяко. Така, ресетвам си героя, защото вижте какво му стана. Но 41 000. Още малко и вече може да си купим джип. Полицейско коло. Астанска автомобил. Тя е къде ще минем? Аз казвам О, тук вече трябва да премазам. О, да, не се получи. Вообще. Не.